И здравейте, аз съм Апостол и сега почваме нова поредица на CS1.6 на зомби сървъри. И този път аз няма да играя, аз в момента снимам. Ще играе моя брат. Той е много добър на тези сървъри, аз не струвам. Както го виждате, мати кажи здрасти. Здрасти. Говори нещо, бе. Кажи ножа. Ще сам купя. Тук може да се сбираш ножа, бе. И сега няма зомбита. Ай, скочи. То се забит. Скочи. Скочи, бе. Айде, бе, пъзли, бе. Няма да умреш. Ти имаш бомба, нали? Имаш ли бомби? Не. Абонирайте се за мен, не? Опа, сега почваме. Скри се на друго място, не там. Не там. Е, там горе, горе. Да. Скри се там. Не, не, не. Но малко хора имат. И? Тук ли пак, бе? Стига, бе. Сега имам по-силни зомбита, нали? Той е синия. Не, не. По принцип е само едно зомби. Това е тъпо. А на CSGO и на CSO са 2-3 сигурно, 4. Няма е офрак са върите. Ко става там? Въп. И сега той тръгва. Скажи се на друго място, стига, бе. Ами аз там се крия съм. Не, не се крия съм там. Е, сега той стана. Хайде, бомбата хвърляй. Елате ми. Елате ми, сладърчета. Той е гаден, той е някакъв хакер. Те имат безкрай патрони или някак личец. Те са много гадни. Само личец и имат безкрай патрони, взимат някакви други оръжия, като... А! И се превръщаш някакви големи чудовища, които никой. Той е зомбита. Опа! Уху, е! Това не е на моя компютър. Айде мрежа! Това е там, не можеш да го пикнеш. Но аз го барнах. Не, не. Тук трябва да ги убиеш, не? Нали? А, той е там сега. Как ще го направиш сега? Имаш ли тук парашути? Да, имам. О, качи са! Качи са там. Не, той да го убие. Видяш ли си някой друг сърва? Аз е? Да? Що? Това е тъп. Айде, убиха та. В друга начи. Да. Влез някой, който си искаш. Даже да не е с зомбито. Ето са. У, то сърва го обичам и то много... С тези летиш, да. Да. Айде бързо избирай отбор и тръгвай. Това не е първия поне сървър. Тук беше най-яко. Всичко е най-яко. Да, всичко е най-яко. Тук... И аз един път взех един... едно такова за летени. Ко става там, май са хамали. И останах само аз и не ме убиха. Давай, убийте го! О, ко стана, бе? Давай. Давай, пич. Ти ще успееш. Ти си гордостта ни. Напишете в този клип какво ще играем и другия път, защото има много игри. Качих си наскоро и играя много Uber Strike, се казва играта. Вижте, сега ще ви дам няколко игри. Да снимам клип на Minecraft, да играя на CSGO и да отворим няколко кейса. Да на CSSource нещо да направим, да играем в Fail Farc сигурно. Или пък да
Или да, 1 и 6, т.е. да направим една поредица на това. Или също и Uber Strike, аз предпочитам Uber Strike. Също Five Nights at Freddy 4, една друга Five Nights at Freddy. Е, топ-стан. Която ще снима с Bandicam, сигурно. И сега почнахме. Тук са трошицата, класичко. Тук звъни някакъв телефон. Карай, тя ще свърши мелодийката. Убиха ли та? Не, един остана, това ще го убим от тук. Ай, че обмря. Но сега ще свърши, да свърши. Тук пода трони. Ей сега. Бягай, но там ли се криш ти? Аз не се крия там. Не, мама се крия тук. Кой е зомби? Там някакъв пич. Ето го, пичът. Двама са вече, тапанари са. Всички. Бигам. Бърни си ръката, бе. Не, ще умра, бе. Ще умра. Не, скри се там. Беги. Е, там се скри, вътре или над това. Тук трябва да хвърлиш за светлинка, бе, брат. Не, бе. Не се кри, няма зомбита. Това са... Обърка ли я? Да. Това е за какво? Това е за да светлина вече. Не, не. Е. Я хвърля. Добре. Да, за светлина е. Да, как какво искаш? Ти се хвърлил. Изхъби се гранатите, тапанар. Ох, тук нямаш без край патрони. Я. Физе. Бой. Фюрски калашник, бой! Кой е там? Махай се! Кой е там? Ехо, а! Не, убихме. Три си зомби, бе. А! Вече Марти е зомбиче. Зомбиче. А, чо? Ти ли го превърна? Аз, да. Бран те, бе. Едно. Игрите имаме още малко. Може да поиграе Гарис Мод някакъв. Ще поиграе Гарис Мод някакъв сервер. Също и... Една там с едно яйце там, което съм играл. Сега забравих с едно яйце там. Да. Или пък може GTA, или The Last of Us на PlayStation, или... Или Mortal Kombat с Наско ще направим. Я знам. Сега почваме. Тръгваме. Май станаха вече зомбитата. Да, там са. Ууу, това е бая силно зомби. О, това е най-силното, бе. Как ще е бая силно? А, е най-силното. А, да... Що ми хвърши такова? Преди като играхме това 1.6, имаш някакви банани. Скинуме, там изглеждаш, хората изглеждаха като банани, беше доста яко. Да, беше една. Тук има само едно зомби или обикновен зомбита? Ами едно зомби за сега. Сега като свърши това зомби убиете, спираме клипа, защото... Айде. Айде, убийте го, е. Вече ще снимам... Ама, това е на много жаля, е, бъдете много. Знам, вече ще снимаме повече. Не. Повече ще снимаме. Повече клипове, защото много не качвах там колко седмици. Не, майса. Докато не го убиете или тебе те убият. Ай, скачай някъде да се криже. Не искам да скачам, тук аз съм смятна. Уааа, видя ли убилите? И това беше клипа от нас. Дано ви е харесало. И... Чао. Чао. Ехо, чао.